Здравейте хора, днес ще бия Испания на Евро 2024 в FC Mobile. Ако искате да продължа, лайквайте, шарвайте и коментирайте. Така, това ще ви пусна да си го изгледате. Разгледам малко ми лъква. Аз съм Германия, да знаете. Че Кукуера ще ляга. Халанд ебла. Кукуера е долу. Халанд ебла. Кукуера е долу. На земята. Така правиме, така. Просто са много лесни. И как? Това е най-бързия ми гол през живото. За 4 минути. То най-бързия в света изобщо е цели 11 секунди. Така, втория гол са точно няколко минутки. Така като секунди. И ако някой играе в, нали, като Испания, играе срещу мене, знае, че не е добре. Защото аз на такива слаби отбори и вкарна секунди. Къде е Кукуера, бе? Къде е Кукуера? Хаштаг Кукуера е на земята, защото я няма. Ало, Виктор, къде си ще пиш, защото 5 минути лягаме. Така че аз нищо не те разбрах. Не. Но ми се пита малко сокче. Тах. Браха, тах. Яме. От вратар. Ще се ударим него. Айде, къде ти е Кукуерата на тебе? Къде е Кукуера? Искам да видя Кукуера. Хайде, яба. Този как го изнасилих. Направо. От някой беше. От някой. Къде сложа? За да може да печора корния. Да се целя към щара за груба сила. Спънах се в колената си, се спънах. Обаче иначе съм Ал-Насър. Айч! Един път, като играх матч, аз бях Ал-Насър и избрах Барселона за опонент. Първото полувреме губих 8-0. Представяте ли си? 8 гола за 45 минути. Нямаше добавено време. Лягай, бе, Педри. Педро, ще лягаш. Лягай, Педро. Лягаш тя, Педро си. Лягаш тя. Лягаш тя. На ти, раба, се пребих. Не, той аз. Трябваше да стане опред. Ти се бърбориш вече, защото ще вземам телефон, ще вземем устата себе. Какво е това бърборене, Русен? What? Защо? Защо? Не би да нарочно. Малето съдя, как ще му препам майката. Ела бе, съдя.
Къде бягаш, бе? Къде бягаш, бе, господин съдя? Жаба, то сме преви. Нямам. Ей, господин съдя! Ей, господине! Господин съдя! Решавате, господин съдя! Господин съдя, ще направите така и от при мен. При мен да ви покажа аз един жълт картон. Просто си бе пива. Един моят поклон приеми. Епа! Разбрах, че кое рая няма, защото е контуза, защото спънах абсолютно всички. Станали са. Чена се неща. Ще я страшно ще подам този жълтия картон. Кой е този жълтия картон, бе, къде изчезна? Ехо. Ти ли си, бе? Айде. 4:0. А като да проля поролицата, абонирайте се, шервайте, лайквайте, коментирайте. И чао от мен.